Здравейте и добре дошли за много години и ако за първ път попадате на моя видео, аз съм Виктор и тук в моят канал VND Food ви показвам рецепти, които са интересни на мен и надявам се полезни за вас. Като днес съм решил, че малко ще се поглезим и ще си приготвим едни поширани круши. Но не каквито и да е поширани круши, защото съм сигурен, че много от вас са пробвали този десерт, приготвен в смес от вино и подправки, но след всички тези коледни пазари и тем подобни неща, грееното вино като вкус на мен малко ми втръсна, така че днес ще си ги приготвим в един страхотен захарен сироп, пълен с различни подправки и най-интересната от които ще бъде шафрана, който ще придаде един страхотен златист цвят на крушите, както и много интересен флорален вкус и аромат. Започвам като в дълбок тиган прибавям 50 на грама захар и щедра щипка сол. След което добавям и целите подправки, които ще използвам днес, а това са именно пръчка канела и малко звездовидена на сон. След което фърлям и няколко кори от портокал и мъничко от сокът на портокала. Накрая остава само да добавим шафрана, като днес аз ще използвам шафран на прах, тъй като е една малко по-бюджетна версия, отколкото да използвате нишки шафран, но ако искате да чупите новогодишния бюджет, кой съм аз да ви спирам, в крайна сметка може да използвате вместо шафрана и мъничко куркума, която също ще придаде този златист цвят, но просто вкуса няма да е толкова интензивен. И накрая остава само да залеем всичко с вода, така че да покрием съставките и да преместим тигана на котлона. Докато сместа се загрява, имам време да си почистя крушите, като това означава да ги обеля, да ги разрежа на 4 и да ги изчистя от твърдият им център и семките. Най-често пошираните круши се сервират цели, но на мен това не ми допада особено, защото ако не ги изчистите сега, това означава, че вие или гостите ви ще трябва да се борят с нож и вилица, когато хапват крушите, за да изчистят семките и твърдия център, защото са доста неприятни за хапване. Така че лично аз предпочитам да направя тази стъпка сега и да сервирам крушите нарязани. Смятам, че презентацията все пак си е доста красива, няма нужда да е цяла крушата, но това е, разбира се, по ваша преценка. Просто ако го оставите цели, ще трябва да ги готвите и доста повече. След като си почистих плодовете, остава да ги преместя в вече леко къкрещия захарен сироп, като да поширате нещо означава да го готвите за дълго време на ниска температура в течност, така че това съвсем леко къкрене е прекрасно за поширане на тези плодове. Само сложете един капак, намалете котлона и ги оставете да се готвят така за към 30 на минути. Знаете, че крушите са готови, когато съвсем лесно може да ги пробудете с вилица или острието на нож. И сега да не сте помислили да изхвърлите тази течност, защото всички вкусове, които изградихме, са концентрирани в нея и сега ще ги концентрираме още повече. За целта само трябва да премахнете крушите от сместа и да ги оставите да изстиват и също така да премахнете всички цели подправки, цитрусови кори и така нататък. Върнете сиропа на котлона, увеличете го на макс и оставете водата да изври до толкова, че да почне да се сгъстява. Поширените круши може да сервирате в купичка върху сладолед или просто така поляте с страхотния шафранов сироп. Ако ви се намират нещо като ядки или аз в случая имах тиквено семе, не се колебайте да ги поръсите. Поширени по този начин, крушите придобиват един изключително впечатляващ златист цвят и аромата е просто уникален, защото може да усетите всички подправки, цитрусовите нотки и най-вече флоралният аромат на шафрана. Текстурата на крушите е изключително нежна, а вкусът им е просто незабравим. Видяхте колко е лесно да си ги приготвите, така че се надявам да пробвате тази рецепта. А ако искате да подкрепите мен и моят канал, ще се надявам да оставите по едно палче нагоре и ако желаете, може да ме подкрепите и финансово в Patreon. Благодаря ви, че гледахте днешното видео и ще се видим съвсем скоро. Чао за сега!